По животното стига вече, дедо! Стига вече! И вързаме, хайде! Хайде, че е освободил! Стане в ръвче! Стига, пиборно! Стига, стига вече! Стига! Няма ги вече, не си ги вече! Няма барете! Няма барете! Оначе си! А, така и кърм падърва! Хайде, стига вече! Хайде, стига! Песна ти изпееме! Заправил стоя, заправил! Воденица, върни се камена, ала му парини и девет години. Решиле Стоян, решиле, младото обуче да си заложи. Реприка, пробавал Стоян, пробавал, бучето си Стоян заложил. Реприка, продал си булче за 200, купил си конче за 300. И раперинка, а така майсторице!